И какво става, хора? Аз съм Bestman BG. И днес ще играем в Eplex. Един сървър. Български сървър. Мога да оставя IP-то долу в описанието. Тук игра с името The Bestman BG. Сървъра е за 1.10, 1.11, 1.12 версиите, за 1.9 май пак става версиите. Така, значи сървъра има креатив, Build Battle, Survival, Skyblock, това Murder Mystery, някаква нова игра, Kit Battle, The Lab, Skywars, Speed Builders и Skyfall. Така. И това е сървъра, това му е спауна тук. Мен ме кефи този сървър, яко аз си играем в него. Така, има и ранкове, V+, Premium+, Ultimate, ето Ultimate+, God+, и Super God е най-силният ранг. Всъщност не най-силният. Скоро ще има и нов ранг. Той ще бъде най-силният. Мега God се казва. Така, хора, значи аз не знам ревю ли му правим на този сървър, какво му правя. Ама просто исках да влезнете тук в Kit Battle. Тук като влезнете и правите PvP. Нали смисъл, загрявате. Това PvP е новото. Взех фонка, някакъв идиот. Не е PvP-то за 1.8, защото това е 1.10, нали, PvP-то. И тук не трябва да спамите в това PvP, ами просто е така, биете, гледате, правите критикали. То се силен, аз то не обичам много се бия. То ще ме издумка. Клип. Не мога баш добре да се бия, ама. Не ме убивай. Жена. О, мазно. Искате, може да дойдете в сървъра. Готин е, хубав е, лично на мен ми харесва. Добре, то ще ме отреба. Не. На малко му оставаше добре, ама нищо. Добре, то сме изкатим. Така, сега си фъргаме супичките. Това видео... Аз не знам какъв му е смисъл. Просто... влиза малко в Kit Battle. Kit PvP да ви покажа как се бият тук с тия хора. Също очаквайте и клип скоро на Egwars. Мога да снимаме с VexBG. VexBG е... Storm Shadow. Или Хената BG. Той постоянно си сменява никовете. Но сега е VexBG. Поне за сега. Ето тук отстрани мога да ми видите колко много умирания имам. Защото има един бъг, дето киловете ви не се зачитат, а деядите ви се зачитат. Не знам само да оправям този бъг, ама... Аз колко пъти убивах хора и не ми се зачита, защото постоянно стават някакви бъгове в този сървър. О, да! Хака! Не знам, ако някой админ гледа този клип, сега ще отида да се бия с хака, да видите, че той е хак. Само го намеря. Ето това, Heal Play Z долу на TDB.
Това е тая ванила. Не. Това ли е хака? То невидимия ли? То невидимия е хака, да. Вижте го само как се бие. Хакерите са много, бе. Да, така е. Алекс Мастер. Знаете, това не е ревю на сървъра. Нищо, че изглежда като такова. Не знам дали изглежда. Алекс, бе. Не бе, то е хак. Няма какво говорим. Тук мога да не си личи много, ама беше видим и с един хак, значи... Коко? Леко заби сървъра. Не мога да го убия този хак. О, да, това ми е тим. Да, не искам в тима. Окей, аре, заебил. Скоро очаквайте да снимам клип на Egg-Wars. То не се знае, може и днес. Умг. Ако го убия то в клип, ще съм много весел. Да бе! Кой ме стреля? С тия стреля, бе. Аз иска бих се опитал. За съм рип, то... Ще умра, човек. Нямам... Пак е на супи. Да. Просто някои хора в този сервер са много, бе. Не, че и аз не съм. Така, то ни е тима. Тоест няма с кога се бием тук, нищо, че има много хора. Зато ще убиеме тази ванила. Дали ме беше оцелила преди малко. Окей, Алекс Мастер. Да ти гарантирам, че ще убия. За малко го убия. Не бе. То него му е лесно. Аз късням ми пада FPS-а. Сега ще го убия. Ето. Мога да го убия, като гледам как се бие. Не, то ще го кажа на админите. Лето го къв е хаго, е. Кака е? Бах ти шибаняк.
На 3! На 3! Сега няма да успя да убия. Сега хора и то ще го убиеме. То ми е лесничък. Ама това тук ме нерви. Идва ми... Добре. Еми хора, аз до тук ще свършвам. Сега след клипа ще го умора. Просто не искам да гледате сега как ще го трепа. И... Очаквайте Егуар скоро. Аре,